Здравейте на всички, аз съм Любомир Асенов, спортен фотограф и правя един подкаст с хора, които смятам, че са важни за обществото и има какво да кажат на всички. Днес на гости ми е Тихомир Иванов, кацаш директно от летището, идваш тук при нас. Стана традиция Никола Цолов, който бе на гости тук преди теб, в предния подкаст и той беше по същия начин, директно от летището при нас. Идваш от състезание. Какво стана на него вчера, за да почнем оттам? Да. Ами направо от летището в студиото, без да съм спал, без нищо след състезанието. Спортистите знаят как е след състезание. И аз спиш 1-2 часа, я не спиш. При мен този път не се получи. Ами, тук последните ми няколко състезания са такива, по-скоро след Олимпиадата, един вид за забавление. Сега то не мога да кажа, че е забавление, защото това ти е работата, но вече след като е минало голямото състезание, тези състезания след това те не са с чак такъв важен статус. Даже може да кажа, че почти не са с никакъв статус, като нали, те са висок ранг състезания, но престижа, който мога да получиш от тях, не е чак толкова задоволяващ, колкото Олимпийските игри. Така че беше по-скоро за мене си, за това, че съм успял да направя хубав сезон и че съм успял да се класирам на тези състезания и отива да си скачаме така с кеф. 4 състезания направих, 2.22 на първото, 2.20 на второто, 2.20 на третото, 2.20 на четвъртото. От сън да ма бутна 2.20 скачам. Доволен, недоволен, това е истината, така че да. На Олимпийските игри в Париж направи страхотно класиране. Какво беше по-различното в Париж от Рио и от Токио? Ами Париж отивам вече един зрял състезател, определено зрял състезател, с много опит, много големи форуми зад гърба си, знае защо е на сектора, естествено има очаквания, които са базирани изцяло на подготовката, докато предните две олимпиади, Токио много, не ми се говори много за Токио, но там отидох контузен и честно казано много ми беше гузно въобще, че участвам там, но съм си заслужил правото да участвам и трябваше да дам максимум от себе си. Рио пък беше тинейджърската еуфория, там въобще не знаеш какво се случва. Имам супер пресни спомени какво се е случило, но чисто като олегнал състезател, Париж най-вероятно ще ми остане като топ състезанието. 12 години са нужни, за да олегне един спортист. 3 олимпиади. Ами не, по-скоро е различно. При всеки се получава различно. Може би има състезатели, които са по на 20 години, има и по-малки, които са озрели наистина. В нашия спорт, в нашата дисциплина, това е доста рядко се случва. Определено повечето състезатели са вече след 27-8 годишна възраст. Тогава вече си личи олегналия състезател, рутината, въобще участието в състезанието. Тук като примерно, ако срещнеш някой по-малък спортист, нали, с много така силни резултати, които е успял да постигне, това е по-скоро последствие на това, че той израства като състезател. Видя ли нещо от откриването на Олимпийските игри? Нещо, което ти направи впечатление? Помниш, че тук имаше страхотни драми относно какви кадри се били показвали и така нататък. Аз не усетих, защото знаеш, че бях на Олимпиадата, но не усетих общо взето спортистите по някакъв начин да се да се вълнуват от режисурата на откриването на Олимпийските игри. Ти изобщо разбрах какво се случи там? Честно казано, това, което видяхме ние, може би и времето, понеже беше лошо времето и валеше, времето не позволи ние да можем да видим нещо. Така си мисля, но реално не е така, защото докато бяхме на лодката отгоре, ние бяхме, мисля, че 3 или 4. 13-та лодка бяхме. Да, 3 или 4 отбора бяхме. Да, между другото 13-та лодка и като скачахме на лодката всички бяха, не, това е номер 13 и сега ще потънем, бла-бла-бла. Да, малко така черен хумор. Но, честно казано, от лодката нищо не видяхме. Имаше на места големи екрани, на които наистина аз с нетърпение очаквах да мина по край големия екран, за да видя реално какво се случва, защото реално сега
церемонията тя е направена за зрителя, тя не е направена за нас спортистите. Ние просто минаваме там, манифестираме, както каза моят треньор. Обичаш да ходиш на манифестация и аз, какво е манифестация? Аз реално не можах да включа момента какво е манифестация. Той е там да ходиш да развяваш знаменцата и аз, да, искам да отида, защото не знам дали след 4 години ще имам възможност. Според мен не можахме да видим нищо, аз на екраните гледах, но нищо не видях. По-скоро представлението или шоуто вървеше за по-задните отбори. Изчакваха да се стъмни или не знам точно. Но реално, ако искам да гледам церемонията, трябва да си я пусна на видеозапис и да я гледам. Да, разбира се, и видях много снимки и откъси от самата церемония. Какво се е случвало и честно казано нямам думи. Доста смесени чувства, бих казал. Една част от обществото подкрепяше въобще какво се показваше. Друга част бяха супер възмутени. Аз съм някъде по средата. По-скоро имаше моменти, които въобще не бяха нужни да се показват. Типично по френски, да. Но това, което си спомня много е как ти бягаш под един мост и се опитваш да хванеш точния момент там за няколко снимки на отбора, защото колкото ми беше споделил преди това ти беше единствената възможност да направиш някакви снимки на отбора. И ние се качваме на лодката номер 13 и аз си казвам, така и така, да знаете, че в един точно определен момент до Увъра, мисля, че беше. Точно до Увъра бях, да. Нашия единствен фотограф тук в България ще е там и искам, ако може, всички да се обърнем и да махаме там, да не направим някакви снимки. И те, какво ще ни снимат? Аз съм някакъв, what the fuck? Това са единствени снимки, които могат да има от церемонията, защо не искате да ги правиме. Но, естествено, като наближихме и аз видяхте там величината, там, айде, махайте всички, то успяхме да направим някакви снимки, мисля, че. И си спомням как бягаш и да, това беше забавно. Треньора на Йоана Илиева ме попита дали случайно не съм бил лекоатлет преди това, защото разстояние от единия до другия мост го взех доста бързо. Но нямаше. Това беше единствената възможност, в която аз можех да ви заснема, защото моят билет за откриването беше точно там на Сена, под Лувъра, където всъщност Рафаел Надал донесе с лодката след това. Кажи ми за подготовката. Ти беше в Париж преди това дълго време на подготовка, преди Олимпийските игри, после се премести в селото, ако не се лъжа. Тези кадри за оттам. Да, в Антони. Как избрахте Антони с Аз тренера? Съм като един куфар, реално. Аз не знаех, че... В смисъл, още преди 2 месеца преди Олимпиадата, треньора ми сподели, че е планирал лагер в Париж. И аз му казах, окей, той лагер е планиран за хората, които вече имат норматив или 100% ще участват. Аз на този етап бях много далече от това да участвам. И той ми каза, има планиран лагер, но още не е ясно кога ще отидем. И аз му казах, добре, на този етап аз не съм сигурен дали ще участвам, така че нека този разговор го оставим за момента, в който аз съм 100% участник и ще присъствам на лагера. Но след Олимпиадата вече треньора ми сподели, че реално този лагер го е планирал този период, само че миналата година, т.е. септември-октомври 2023. Те си изпратили там от гръцкия олимпийски комитет или от федерацията, не знам, хора, смесено по-скоро и от комитета и от федерацията, в няколко града, за да изберат според дисциплините там, защото има някои стадиони, които не разполагат с за всички дисциплини. Така са нагласили нещата за този лагер и така се отзовахме в Антони. Доста уж си в Париж, ама не си в Париж баш. Да, беше готино там. Още с влизането на стадиона започна да се усеща атмосферата на Олимпийските игри. Беше доста добре организирано от жителите, защото те всъщност ти беше там един ден и видя, че имаше доста зрители от градчето, то не знам точно какво се води, някакъв район. Да, градчера, част някаква от Париж, но мен това, което ми направи впечатление, че всъщност французите имат доста сериозна спортна култура и
спортна хигиена. Общо дето знаят кога да пляскат, знаят кога да подкрепят. Да, когато излезе французин, публиката гръмва, но това не означава, че по някакъв начин ще демотивират останалите спортисти. Ти усети ли нещо подобно? Не. Нито... Даже ние имахме момент, в който имахме аплодисменти в тренировъчния процес на лагера и вече на Олимпиадата. Естествено, там ще стигнем по-нататък, ще стигнем до Олимпиадата. Но да, Антони беше доста готино място. На мен лично много ми хареса. Всичко беше супер събрано на едно място. И на мен ници се минаха супер обикновено. Аз отивах, тренирах, прибирах се, почивам и общо взето така ми се завърташе един тренировъчен ден. И мина доста бързо. И убеден съм, че там свършихме доста добра работа за 10 дена. Аз постоях там някъде и определено това беше така, може би, превратната част аз да се дигна още повече, защото само месец преди Олимпиадата на националното първенство постигнах слаб резултат, наистина. Отидох с идеята, че трябва да скоча нещо малко повече от това, което съм скачал през сезона, за да си гарантирам на 100% участието, пък аз направих точно обратното. И смятам, че точно в Антони беше така превратния момент, в който успях да се дигна още повече вече за самата Олимпиада. Ще те върна малко назад в годините. Роден си в Плевен. Какъв беше Тихомир Иванов, когато беше малко момче? И Тихомир Иванов... Преди спорта. Да, преди спорта, определено. Аз винаги съм бил един, не стиснат, но един по-така особено дете, спрямо от другите. Не знам, супер крехък съм бил, затова може би съм се ориентирал към по-индивидуалния спорт. Не, че не съм пробвал и други спортове. Обичах да излизам навънка, обичах да играя с децата, да играя с децата. Да, честно казвам, Плевен си ми оставя някакви такива детски спомени, които много от децата няма да могат да разберат за какво стана въпрос. Успях да имам доста приятели, докато бях малък и докато не почнах да се занимавам с спорт, но това с годините естествено вече остана на заден план. Така че Плевен е място, на което съм израснал и там е създаден Тихомир Иванов, спортиста. Кой ти беше най-добрият приятел по това време? По това време най-добрият ми приятел от първи клас, Тихомир се казва, той ми е Даш. И до ден днешен сме си близки, не както преди, но това е естествено единствено спорта го направи това нещо, да нямам толкова социален живот и приятелите ми да останат на заден план, но от първи клас до 12 клас ние учихме заедно и това беше човека, с който аз изживях тези ученически години. И беше доста готино, защото имахме много луди моменти в училище. Луди моменти ти казвам, какви ли не глупости сме правили. Естествено, това ще остане така в... Може да кажеш нещо? Не, много глупости сме правили, но пък все такива с акъла си. Не нито да прекаляваме някакви граници. Така че това ми е най-добрият приятел от ученическите години. До ден днешен също мога да го нареча приятел. По-скоро сме занемарили контактите си, но това смятам, че вече като се прибера в България за по-дълго време, ще се поуправи. Откъде на къде висок скок? Това ми е много интересно. Защо не е пожарникар? Защо не е полицай? Ето виж, имахме си пожарникар, премиер. Защо не е футбол или баскетбол? Плевен има и силен отбор по баскетбол. Защо точно лека атлетика? Как така лека атлетика? Като каза пожарникар, татко ми, Бог да го прости, беше пожарникар. И сега е малко такова носталгично, но защо висок скок и защо лека атлетика? Всъщност аз съм започнал да тренирам гимнастика в първи клас, точно до моето училище. Пейо Явров имаше ученическа спортна школа и там се практикуваха баскетбол, футбол силно казано в зала естествено, лека атлетика и гимнастика. И първи клас идва господина там, това, което в днешно време не се случва, не знам защо, но смятам, че трябва да се възобнови по някакъв начин. Да, спомням си, мен са ме вадили от час, да кажат, я се изправете, вие двамата най-високи, елате тук сега, ако ще играете баскетбол. И дойде господин Русев, до ден днешен си го спомням,
от време на време получавам поздрави така по батут, понеже той се занимава с батут, получавам поздрави от негови колеги в Стара Загора. Така че той не извика няколко деца от класа, нямам точен спомен естествено, но тренирах може би гимнастика 2 години. И си спомням, че аз и Тихомир, моят приятел тогава, бяхме първите, които направиха предно салто от батута на такъв дюшек, който е. И всички бяха, как така правите, но той господин го няма. Нищо, ние можем. Ние сме правили предни салта цял живот, естествено, пък ние сме там на 7 години. И след това тренирах баскетбол, но много кратко време. До тогава аз не знаех за баскетбола в Плевен, въобще за резултатите, които са имали през годините. Спартак, Плевен, Плама мисля, че. Беше Плама, сега си Спартак. Да, Плама. Да. До тогава не съм бил запознат. Аз като цяло въобще не съм бил запознат с някакви спортове като малък. Не идвам от спортно семейство. Майка ми и баща ми са се занимавали с спорт в ученическите години. Чисто просто от училище. Нищо, кой знае какво. Затова може би не съм бил насочен конкретно към някакъв спорт. Баскетбола, там, нали, както споделих по-рано, бях супер крехък и там като ме бутнеха и постоянно падам, такова боли, това не, тук е много контактен спорт. Той не е толкова контактен, просто аз съм кекав. И няма да е това, дай да пробваме футбол. Моят братовчет, тогава си спомням, имаше някакво Go Kids, анимационния канал, и бях направили някаква купа по футбол и бърчет ми тогава спечели за най-добър вратар. И аз, той е с една година по-голям от мен и аз, бърчет ми е много добър вратар, искам да съм вратар, много е яко. Естествено, следващата година аз съм в отбор, аз съм вратар. Тъй сумата и голове ми вкараха, не съм за вратар. Но то беше зимата това. На пролетта си спомням, пак играеме, само че на открито. Там на такива малки игрища. Защитник. И спечелих за най-добър защитник. И аз съм аз съм много добър защитник, щом съм спечелил там някаква статуетка. Та ми подариха да тренирам безплатно футбол в една от школите за може би нещо от сорта на 6 месеца. Но тогава вече бях започнал да тренирам и лека атлетика и вече бях сега футбол ли да тренирам, лека атлетика ли да тренирам. И нали ходех и на футбола, но не толкова колкото на леката атлетика. Примерно на футбол ходих 2 пъти в седмица, докато на леката атлетика си ходих почти всеки ден. Но да. Колко е важно да ходиш всеки ден, като си не ти ли писва? Или... Честно казано, ти ходиш с желание. Аз първо започнах да тренирам в тази ученическата спортна школа и там, честно казано, бяхме доста малко брой хора, може би 10 човека да сме ходили. Докато не дойде реално треньора, който ме откри и ме напъсва към високия скок, Вълков се казва. И той каза, ти си доста висок за възрастта си, искаш да пробваш да скачаш висок скок, само че в тази зала то нямаше лека атлетика, то е просто един коридор с една тартанена писта и правим всичко на него, на всичко. Искаш да дойдеш в голямата зала, да тренираш лека атлетика, да видиш кой е висок скок, има и други дисциплини. Голяма зала? Къде е тази голяма зала? Защо не знам за нея? А майка ми е тренирала лека атлетика, баба ми също са тренирали лека атлетика, но на този етап не е става въпрос аз да ходя в голямата зала. И той ми тук се намира, ела някой ден, нали, аз се прибирам у нас, викнаха ма тук в голямата зала да хода, искам да ме заведете, и така отидох в голямата зала. И още на първата тренировка скачах висок скок. Там с един трамплин се скача, с едни ластици, нали, не следва, защото е доста опасно като цяло за малко дете. Опасно не, но сега ако паднеш на ледцата, те са едни метални ледки, не са такива пластмасови и там гърба не е най-добрия вариант. Та още на първата тренировка скачах висок скок. И някакси много ми хареса. Не бях най-добрия, обаче беше нещо елегантно, нещо вау. Не е примерно да правиш спринт, нали, и да бягаш и да състезаваш дори. Беше нещо по-атрактивно. И така, тренирах една година с този треньор. След това тренирах, може би, няколко месеца при Никола Николов. Това е един от най-добрите треньори в България на висок скок. Създал е много състезатели. Рекордьора Георги Дъков е израснал при него. Вече с годините рекордите ги постига при друг треньор, но той го е създал като състезател. Тренирах няколко месеца при него и
След това бях 6-ти клас вече и дойде момент, в който трябваше и кандидатствам някъде да уча и той ми каза, че учи спортното. Тук е един мой състезател, негов състезател, нали, вече е учител в това, треньор и учител в училището. И направо отиди да, нали, запиши се при него и там продължи да тренираш, нали, да мога да тренираш и дворазово. И аз ми добре, на този етап не съм тренирал с този треньор, може би съм го виждал в залата да сме правили някакви съвместни тренировки, нищо. И така, Георги Гетов, моят треньор, с него тренирах 15 години. Това беше. Спортно училище? После? Спортно училище. Мега якото. Къде? Плевен. Първото спортно училище в България. Което значи, че си бил вкъщи, не си бил в Не, в Плевен. В Плевен си останах, не бях в пансион. Първото спортно училище в България. Много се гордея, че съм го завършил. Много знаменити състезатели са завършили това училище. Последната от тях е Ивет Горанова на каратето. Да. Естествено, с годините от випуски излизат примерно по един състезател, който успява да се реализира като професионален спортист. От моя випуск бях аз. След това по-скоро май не е излезнал никой, но няколко години по-късно излезна Ивет. Да, спортно училище. Не може да няма някой изцепка. Не, много изцепки. Там е просто... Не може да не кажеш. Да. Изцепки. Само за една изцепка. Изцепки, още първите дни. Значи аз по принцип си бях доста палово дете и с започването на учебната година почваме на 1 септември. Няма такова 15 септември. Почваш на 1 септември и това още някъде първите 3-4 дена. Не знам откъде се поражда това нещо. Един мой съученик решава, че ще нарежда всичките чинове, които са в този момент, са горе-долу като и ние такива маси, ще ги нарежда една върху друга и естествено познай какво стана. В смисъл той ги нареди, обаче те паднаха и естествено целият клас виновен. Момичета, момчета няма, това сме ние там по на 15-16 години, не знам колко сме, да, нещо такова. Целият клас виновен, после някакви наказания. Там татко ми, Бог да го прости, доста често го викаха в спортното, нали, уж да централизираш цялата тая енергия в спорта, ти продължаваш да правиш някакви бели. Кротнахме се по едно време, но имаме доста интересни истории с ходенето на обяд. Там примерно за първи път разбрах какво е да отидеш примерно и да тарашат или не знам как се води. В смисъл, ти си най-малкият там и там ядяхме си ни купони и примерно борците са застанали на входа на столовата и примерно обяда почва в 1 без 10, часа свършва в без 20. Тоест имаш 10 минути там да се оправиш и да отидеш да обядваш. Обаче те тия 10 минути горе-долу са заредени пред столовата. Там е една гъчканица и борците естествено там 11-12 клас тия деца по-така здравичките. Който има 2 купона, който има повече купони, защото идяхме си ни купони, който има повече купони, ще мине една отпред и ще ядеш. И сега ти имаш повече купони, защото има много ученици, които от класа ти, които не ядат на столовата. Те просто не са свикнали да ядат такава храна и не ядат на столовата. И аз примерно съм имал дни, в които съм ходил с 5-6 купона. Значи това са ти 5-6 основни ястия, което е вау, смисъл ти си кинг там. Мога да ядеш каквото искаш, колкото си искаш. И естествено, който няма купон, имало е случаи, когато имаш един купон, няма, той те тараш и ти взима купона, примерно, и ти не обядваш. Смисъл, на мен също ми се е случило. Но естествено, ако няколко пъти подред имаш повече купони, ти си човека, който винаги имаш купон. Ти не си просто човека с единия купон за обяд. Ти си човека, който винаги има повече от 2 купона, така че ти винаги трябва да му дадеш. Дори да имаш само 2, ти трябва да му дадеш. Няма такъв вариант. Яко. Да, готино. Така малко се научи на уважение. Нали, по този начин. Нали, не е имало насилие и такива неща. Сега, ако примерно борец с борец или там другите тия контактни спортове нещо са спречкали, с другите спортисти другите ученици спортисти си беше доста културно. Нали, в смисъл не е имало някакви побоища и такива неща, или поне аз не съм участвал в тях, така че не мога да кажа нищо. Като започна да тренираш лека атлетика и решаваш, че отиваш в спортно училище, представя ли си, че ежедневието на спортиста ще е толкова отговорно, ангажирано? Ангажираност, нужда от дисциплина. И как се учи на дисциплина? Реално,
като започнах да тренирам лека атлетика, аз това исках да споделя по-рано, беше идеята, че нали, ще се запознаваш с нови хора, ще тренирате, ще се състезавате. Нали, реално спорта е това, да правиш приятелства, да състезателния характер на самия спорт. Но някак си не си представях, че цялото това нещо от желание да ходиш да спортуваш, ще се превърне в ангажимент. Ще се превърне в участие на 3 олимпиади. Не си го бях представил, въобще не ми минало през главата. Аз много пъти съм казал, че аз никога не съм мечтал да участвам на една олимпиада. Аз го заявявам с ръка на сърцето. Не съм мечтал да участвам на една олимпиада. Не съм бил детето, което аз много искам да участвам на олимпийски игри. Може би защото семейството ми не идва от някаква спортна среда и не е било фокуса върху ти да станеш добър състезател. Обаче някакси с годините, когато започна да участвам на европейски, за юноши, за старша възраст до 20 години, там, които са до 23, вече за мъже и жени, вече разбрах, че аз не съм просто дете, което тренира лека атлетика да се състезава. Имам потенциал, който трябва да се развие. И това естествено и треньора го е забелязал, защото и тренировките ми се променяха по различен начин. Аз съм ходил да тренирам в събота, когато примерно всички други са почивали. И това е примерно 6-7 клас. Да ти кажат, ела в събота просто да видиш какво е. Ти отиваш примерно в събота да видиш какво е. Един път, втори път, трети път, то на четвъртия път вече то ти е част от ежедневието. Не съм си представил, че ежедневието ми ще се развие по такъв начин. Дворазови тренировки още от спортното училище. Там единственият ден, който имахме една тренировка, беше четвъртък. Всички други дни имахме дворазови тренировки и това може би създаде усещането в мен, че аз още на ранна детска възраст едва ли не се занимавам професионално с това нещо. А то може би до 11 клас въобще не беше професионално. Аз го усетих професионално или по-скоро виждайки го вече възможност за моя професионална кариера. 11 клас, когато участвах на европейско до 18 години, мисля, че до 18 беше, то е европейски олимпийски фестивал, нещо такова. Като олимпийски игри, ама за Европа фестивал. И там мисля, че станах седми на финала, което да се класираш на финала, пак си беше успех, но да станеш седми, аз бях станах седми на европейско, за малки. Да, имаше примерно първи, аз скочих 2.02, 2.03, нещо такова. Първия стана с 2.20, естествено това никога повече не скача, но аз естествено 20 години по-късно продължавам да скачам. Тогава си казах, окей, аз станах седми на европейско, от следващата година, следващия сезон, аз започвам да тренирам още по-нахъсан, вече с ясната цел, че има форуми, на които аз мога да участвам, защото съм участвал на този форум, това означава, че следващата година аз мога да участвам. Нали? По пътя на логиката ще си подобрявам резултатите, ще пораствам, всичко ще се развива адекватно по нормална степен. И така и стана. Така се получиха нещата. Като чуеш думата дисциплина, не е дисциплина за състезание, там в леката атлетика, дълъг скок, троен скок, висок скок, а дисциплина като това, какво трябва да спазваш като правила, свои собствени, без някой да ти пречи, без някой да те наблюдава, без някой да те супервайзва. Как се влиза в дисциплината в спорта? Според мен ти си я самосъздаваш тази дисциплина. Тя започва още от момента, в който почваш да тренираш дворазово и примерно имаш сутринта тренировка и следобед отново имаш тренировка и имах много ученици, които са следобед няма да идвам да тренирам. Аз съм някакъв, как няма да идваш да тренираш? В смисъл, ние имаме дворазова тренировка. Да, на мен не ми се тренира. Може би още оттам някъде започна да се поражда тази самодисциплина. Самодисциплина към уважението на треньора, защото той е там, сутрин следобед, ти трябва да си там, в смисъл, ти си ученик, на теб това ти е ангажимента. Отделно към спазването на час за лягане. С храната не мога да кажа, че съм спазвал някакви дисциплини, докато съм бил по-малък, защото, често казано, не съм усещал някаква нужда от това нещо. Аз, както ти споделих, съм бил супер слаб и крехък, така че аз буквално съм си ял каквото си искам. Нямам някакви спомени да съм пазил някакви диети до 12 клас, примерно вече докато. Но дисциплината
те са много неща компонентни в едно. Да станеш сутрин, да влезеш в ванята, да си измиеш очите, това също е част от дисциплината. Те са много неща, навързани на едно, но смятам, че ти сам започваш да си я налагаш в един момент тази дисциплина като нужда. Просто не може да кажеш, това няма да го правя, примерно, защото не ми се прави, или днеска няма да тренирам, защото не ми се тренира. Там вече се губи връзката на самодисциплината. Колко е важна средата, в която живееш и хората, които те заобикалят, за да можеш да продължиш да бъдеш спортист? Аз съм имал и от двете страни. В смисъл, имал съм точно в този преломния момент, в който разбрах, че мога да направя нещо повече от това, което правя в момента. Мога да участвам на много форуми. Се събирах с групичка хора, които бяха от типа излизаме вечер, разхождаме се по улиците. Това е на 15-16 години. Естествено, 10 часа се прибирах да си лягам, да си спа, но след тренировка прибирам се вечерям и излизам навънка. И това е примерно до 10 часа, обикаляме улиците, караме колелета, стоим пред блоковете и списаме нормални тинейджърски неща. Така че съм бил обграден от такъв тип хора. Виждал съм да правят какви ли не неща, да употребяват забранени субстанции. За мой късмет аз не съм имал желанието и може би това, че съм се занимавал с спорт, не ме е накарал да го направя. Но да, бил съм и в двете среди. Просто в един момент отседих, направих цетката и казах, окей, в тази група, която излизам, има и готини хора, но не мога да излизам само с тях, понеже там ще стане едно разединение на компанията и просто си намерих друга компания. Компания, която е част от спортното училище, компания, която се занимава с друг тип спорт, но пък живее в моя квартал. И така горе-долу направих бърза отсявка на хората, с които да движа. Лесно ли се разделяш с хората? Смея да твърда да, защото аз не съм човек, който се привързва много към дадени хора. Сега, примерно, към треньора ми, с който 15 години работихме заедно, там не беше много приятно, не беше много лесно, често казано, но смятах, че беше момент, в който трябва да направя тази крачка, но иначе към по-такива приятелства, сигурно казвам, но към хора, които примерно виждам, че не полагат същите усилия да поддържаме някакъв контакт, е доста лесно да си кажа, окей, ако не искаш да имаме някакви по-близки взаимоотношения, няма проблем. Идва ли тия момент, в който да си искаш да се откажеш, да не искаш да станеш за тренировка, да не искаш да отидеш, защото ти е студено, да спреш с това, защото няма резултати или резултатите се забавят? Според те. Естествено. Как се минава през такъв период? Няма как. Минава с работа с психолог, работа с ментал коуч. Това е единствения вариант. Има моменти, в които просто, как ти го каза, не се получават нещата, стават много бавно, пък ти не си на 25. Аз ти визирам тук последните си 3 години, защото последните си 3 години ми е минало през главата това нещо. Преди това не ми е минало. Но да, за съжаление минаваше ми през главата. Просто контузия, не скачаш, очаквания от теб самия, очаквания от треньор, очаквания от хора около тебе. Деца вика майната му на очакванията, ама не е така. Ти имаш един екип от хора, смея да твърда, че имам екип от хора, които са зад мене, които ме подкрепят и които дават мило и драго аз да правя това, което обичам да правя и се надявам, че ще го продължат да го правят и сега след като свърши този цикъл, той свърши вече и просто не мога да ги зарадвам. И много пъти съм си го говорил това с Ели, че просто не мога, искам да ги зарадвам, давам всичко от себе си в тренировъчния процес, състезания, но не мога да ги зарадвам. Не мога да ги зарадвам, защото не мога да направя един резултат, който първо да ме задоволи мен и след това да знам, че и те ще са доволни от това нещо. Да, минало ми е, няколко пъти ми е минало през ума това нещо, но бързо успявам да... Как излезе от това нещо? Как? Сега да ми говоря със себе си. Добре, знаеш, че е трудно, знаеш, че
няма да се получи от първия път. Знаеш, че си поел супер огромен риск с цялата тази промяна и беше наясно, че може да стане, може и да не стане. Затова просто си дай време. Продължай да се адаптираш към тренировъчния процес. Да, трудно ти е, примерно, в Гърция си, семейството ти е в България, ти си тук сам, в апартамента, нямаш приятели, единственият ти приятел там е треньора. Колкото и да ти е трудно, преглътни го. Ще се справиш. Не е нещо, което е за цял живот. Тук си сега още една година, трябва да извадиш максимум от себе си. След това, примерно, сядам, говоря с психоложката, след това сядам, говоря с ментал коуча. И в един момент намираме нишката, кое е нещо, което ще те домотивира в момента. Нещо, което ти липса като частичка от пъзела. Дай да намериме тази частичка от пъзела и да я сложиме там и да продължиш да работиш. И така. С екипна работа. Има ли човек в живота твоя, на който си се възхищавал и така си го имал като ментор и човек, който да следиш? Интересен въпрос, по който нямам отговор. Ментор, на който да се възхищавам, човек, не, по-скоро бих казал мен самия, защото в момента, в който разбрах, че детето Тихомир Иванов мога да стане Тихомир Иванов състезател, започнах да се възхищавам на себе си и труда и усилията, които полагам постоянно, да продължавам да давам максимум от себе си, за да не се губи тази нишка на вдъхновение и на това какво мога да постигна, като не забравям какво съм постигнал. Така че смятам, че аз съм си бил сам. Не съм имал човек, на който примерно да си каже, да, аз много се възхищавам на Димитър, искам да съм като него. Не съм имал такъв човек. Имало ли спортисти, които как да кажа, имало ли спортисти, които да ти помогнат от по-големите, които да ти дадат рамо? И общо взето с колегите, с спортистите, помагате ли си? Правите ли разбори? По някой път, ако имаш проблем, звъниш ли на някой да питаш, ти как минаваш през това? Аз не съм имал такива дупки допреди да се преместя в Гърция. И смятам, че тия дупки, в които изпаднах, са поради факта, че трябваше да зарежа целия си живот в България и да отида да живея в Атина и да тренирам там сам. И оттам започнах да изпадам в такива състояния, в които да се запитвам и да се задавам въпроса, не се получават нещата. Но иначе дискусии с други състезатели, с Тамбери редовно си водиме дискусии. По състезание предимно, след състезание, даже след Диамантената лига в Рим, стояхме до 5 часа сутринта и беше доста готино. В смисъл, анализирахме си въобще целия сезон, целият олимпийски цикъл, къде нещата са се получали, къде не. Но не поддържам. В добри отношения сме, поддържаме връзка. Сега, примерно, ако му се обада, ще ми дигне веднага, ще мога да си говорим, но никога не съм изпадал в нужда да трябва да се обада на някой и да седна да си говоря с него. Говоря хора от моята дисциплина, но преди няма година, началото на тази година, когато отново бях в такъв период, в който защо по дяволите се случват тия неща, аз не съм най-кривия, най-куци. Защо на мен се случва това нещо точно преди Олимпийската година? И вече знаех, че Ивет Лала работи с Габриела Петрова като ментал коуч и бях окей, психолога си е психолог, нали, помогна ми много в спорта, помага ми много и в личния ми живот. Но ми трябва нещо да е по-конкретно, нещо насочено към спорта, нещо към мотивацията, към концентрацията ми. Бях изгубил себе си. Аз имам моменти, в които съм излизал на сектора и са ми казали хора, излизаш на сектора и се нагледаме някакъв дух там. Какво се случва с тебе? Не си ти. Защо се получава това нещо? Така че това наведе везните много да започна да работя с Ивет. И тя сама го казва, за много кратък период успяхме да направим неща, които аз лично, тя казва, аз не съм вярвал, че мога да направиш, но просто ти си го искал супер много и се получиха нещата.
Как се чувства човек, като излезе на сектора и 80 хиляди души има от него? Ами, още още на загряващия стадион, като сме реално, там още може да се усети еуфорията на стадиона. Ти не виждаш какво се случва, обаче той загряващия стадион е супер близко до официалния. И още оттам можеш да усетиш еуфорията, можеш да усетиш публиката, тяхното желание да са там, на сектора, на стадиона. Ходейки там през едни тунели минаваме, ходейки вече към официалния стадион, по-близко до края на тунела, още повече започва да усещаш този тътън, аплодисменти, защото те върват други дисциплини преди нашата дисциплина, естествено. Започваш да чуеш този тътън на аплодисментите, на вика на хората, на жаждата им да гледат елитен спорт. Излизайки на сектора и ти си вау! Ай, стига! Това не е възможно. В смисъл, ти не очакваш да има толкова пълен стадион сутринта в 10 часа. То не е 10, то е 9:30. Това е за сутрешната сесия на квалификацията. И много бързо успях пък да премине тая еуфория през мен, защото пък аз допреди това не бях ходил на официалния стадион и на загряващия стадион. Аз ходих на един тренировъчен стадион, исках да си запазя цялата еуфория за момента, в който е моето състезание, защото сега, да си кажем честно, аз съм участвал на такива форуми. Няма нещо да ме изненада. Да, ще има много хора, да, ще е скандално, ще е нещо вау, нещо, което не си изпитвал скоро, защото скоро не си изпитвал такова нещо. Да, я си го запазя за моето състезание. Искам тая емоция да си усета, когато ми трябва тая емоция. Не да отида, примерно, и да гледам някаква дисциплина и тая еуфория цялата да ме обгърне и после, не знам дали е било правилно или не, но така го направих, така го усетих, че искам да го направя. Но каза Тамбери преди малко, скочи ли повече от него в Париж? В Париж скочих повече от него. Не беше здрав, не беше в оптималните си условия. Но случва се сега, наистина. Много неприятно. Той самия каза, че последната му тренировка е била последната му хубава скокова тренировка. Ми сподели, че е направил резултат, който определено е щял да вземе златен медал. Значи не знам колко е скочил, не каза. Но това говори доста. И вече там са се получили тия превратни моменти, които той е получил те спазми ли са, не знам точно, камъни в бъбриците и хоспитализация. Много лошо. Това е на най-големия си враг, не мога да пожелаеш това нещо. Но да, за съжаление. Red Bull как те намериха? Red Bull ме намериха, смятам, покрай Кирил Николов Дизела. Понеже с него имахме що годе някакви контакти. Той като не е точно леко атлет, знаеш, той с ориентиране се е занимавал, но си имаше връзка с леката атлетика, ходеше по тези планинските дългите бягания, не знам как са точно. Утра мисля, че някакви са. И да, един ден ми звъни и така. Той много далече ме подхвана. То въобще не беше идеята да съм Red Bull атлет. Отдалече ме подхвана. И аз дори до последно не разбирах какво се случва. Ето къде да отидеш на едни изследвания в Red Bull, APC центъра в Залцбург. Така. И аз не разбирам какво се случва. За мен, примерно, да имат някакъв интерес, ма какво се случва? Нямам идея. Така че смятам, че той е наклонил везните към това, нали, да ме изберат, да съм Red Bull атлет. Ами, доста е готино. Мисля, това е нещо, което не всеки може да се похвали, естествено, но пък и е доста отговорно. Особено в спорт като нашия, който няма нищо общо с екстремното. Нали, екстремното на фона на мотокрос, Формула 1, ски, скайдайвинг, какво ли не. Нашия спорт е доста така на заден план, като екстремен спорт. Така че доста голяма отговорност е да дадеш максимума от себе си и това да бъде оценено. Защото нашия спорт не смятам, че спада към графата на правилно оценените от към екстремните спортове. Защото сега едно 8 място на Олимпиада, нали, не знам с какво трябва да го сравниме, примерно в някой екстремен спорт. Сигурно, примерно, се сравнява с медал на някаква купа, примерно, тяхно.
Защото едното е олимпийски спорт, пък другото са екстремни спортове. То няма нищо общо. И тук хората, примерно, не знам дали си дават сметка и двата спорта, каква огромна разлика имат. Едното е олимпийски спорт, там е изцяло насочено. Но да, доста е готино да си Red Bull атлет определено, но си има и своите отговорности. Като се качиш в колата след турнир, който не е минал по план, анализираш ли себе си? Говориш си с треньора или си по-мълчалив? В началото съм супер ядосан, супер гневен и се опитвам да разбера, добре, какво не се получи днеска, защо не можа да скочиш? Каква е причината? Не си наспал. Веднага почваш да търсиш причината в себе си. След това се прибирам в хотела, провеждам един разговор с моята половинка и стигаме до някакво заключение, в което нали, окей, в смисъл, ти си дал максимум от себе си, някой състезание се получава, някой не се получава. Да бе, аз искам да се получава всяко състезание. Аз не съм доволен, че едно състезание се получава, но не се получава. И това смятам, че всеки един спортист е така. Не може да се задоволи с аз станах пети или там станах шести. Да, това е много добре. И не е добре, защото не е добре. В смисъл, естествено, че искаш да си първи или да си дал добър резултат, защото ти може да си дал много добър резултат, но да не си първи. А това не означава, че не се представя добре. Да, така общо взето анализирам. От хората ли си, които могат да кажат на себе си, тук сбърка, тук не направи достатъчно? Да, определено. Особено когато имам обратна връзка на това видео, примерно, да погледна тук, примерно, не си направил това нещо в скока. Естествено, че ти като не си направил този детайл тук, въпреки че то всичко е супер роботизирано, обаче ти трябва да акцентираш върху някои неща. Ти не можеш просто да се пуснеш по вълната и да чакаш то да се случи. Ти трябва да си активен, ти трябва да си там в скока, ти трябва да гориш, ти трябва да изпълняваш това нещо. Не може просто ми заставам на белега 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и ми скачаш. Не е така. Но за да се самоанализирам, трябва да видя какво се е случило. На някои състезания се доверявам чисто случайно на някакви хора, които хабер си нямат от лека атлетика. Има една такава история? Да, има много такива истории. Хабер се доверявам на някакви хора, просто да вземат телефона и да снимат. Как така отиваш при хората и кажеш, вземи телефона и да, сега ще ти кажа, повечето пъти, поне сега сещам за 3 пъти, 3 пъти, когато съм направил това нещо, съм отишъл при някой супер рандом човек, 3 пъти, отивам и си давам телефон и му казвам, днеска ти си ми треньор. Той, как така? И аз, днеска си ми треньор. В смисъл, днеска ти си дошъл тук да ми бъдеш треньор. Аз просто те виждам, кефиш ма как изглеждаш и искам ти да си ми треньор днеска. Аз нищо не разбирам. Нищо, аз разбирам. Ти просто трябва да снимаш, да гледаме двамата скока, ти примерно да ми кажеш, тук примерно може по-бързо да бягаш, нали, да ми дадеш някакво така изкричка нещо. И сега по този сезон само един път го направих. Беше на един турнир в Германия, в Син. Загрявах се, аз скачах си на загряването, обаче нещо не ми е окей. Трябва ми фидбака, трябва ми обратната връзка да видя нещо да... Не съм сигурен, че се получават нещата по начина, по който искам. И гледам. Так, виждам там бяха една майка с 2 момичета. По 15, примерно. И аз отивам директно при момичетата и казвам, днеска ти ще си ви треньор и тя. Аз? И тя някаква шок, разбираш ли? И аз, ето ти телефона, снимай всеки един скок, който правя. И минава загряването, аз правя доста хубави скокове след това вече в загряването. И отивам при нея и казвам, знаеш, днеска ще победиме. И тя, окей, и ми дава така руче и почва си върви състезанието. И накрая аз побеждавам. В смисъл, така свършва състезанието, обаче аз не съм свършил. В смисъл, побеждавам, обаче не съм отпаднал от състезанието. Имам още скокове. И отивам при нея и казвам, не знам какво направихме днеска, ама победихме. Така че и тя, много яко се кефи. И имам някои такива случая. Готино. А къде е треньора през това време? Без треньор пътуваш? Това е единственото нещо, което ма яд, може би, че спорта ни е такъв, че не на всяко състезание може да си треньор. И това, примерно, до някаква степен зависи изцяло от това ти да направиш нещата.
И после колкото и да се опитваш да обясняваш на треньора, ами да, то това беше така, нали? Той като не е бил там, като не е видял твоето участие в скока, е много трудно да, примерно, да седне така и да, тихо, това е максимум, който си дал от себе си. Поне на големите форуми винаги е бил там, не мога така. Но ми се искаше на някои от малките състезания да е там. Колко е важен треньор? Ами то може би 90% от това един състезател да е 100% да участва в подготовката, в състезанието. А как реши Помашки точно да бъде? Ами, беше доста импулсивно. Както каза Найден в Париж, Найден Тодоров от 24 часа. Щом те поздравява Помашки, значи си скачал юнашки. Да. Това беше доста добър лав. Мисля, че на момента ли го измисля? На момента го мисли. Той много ги умее тя неща. Как Помашки? Бяхме в Токио. Аз на този етап не бях взел категорично решение, че след тази олимпиада ще си сменя треньора. Бях се случили няколко неща, които ме навеждаха вече към това решение. И по принцип с Помашки се познаваме от много години. Помашки много пъти е идвал на сектора, те са европейски, световни, идвал е на сектора, да гледа. Той просто умира да гледа висок скок. Той изгаря отвътре да гледа висок скок. И много пъти съм го виждал на сектора, чисто така да гледа. Една от годините, в които се състезавах като малък, имаше той един състезател, успя да скочи 2.31 при него състезателя на това състезание конкретно и стана или втори, или трети на европейско първенство в зала. Помашки през всички тия години, които аз съм участвал и той е бил на същия форум, винаги идва да гледа висок скок. И може би някак си там се е получила тази връзка, че той именно има някаква искра в него към високия скок, защото той към този момент винаги имал състезатели в хоризонталния скок. Дълъг скок, троен скок, мъже, жени, винаги има участие навсякъде. Това са състезатели, тръгнем да ги изборяваме, много са. И да, пребрах се след Олимпиадата, седнах, говорих там от федерацията и с моя екип, хората около мен, им казах, вижте, аз съм взел решение, искам да премина към някакъв друг етап от живота си, искам да сменя треньора, знам, че е рисковано, поемам риска. Просто нямам друг вариант. Искам да пробвам, да знам, че съм пробвал, а не просто да прекратя с кариерата си. Тази снимка е много хубава. Да, много добра. Не просто като свърши кариерата ми да си кажа, аз трябваше да пробвам, примерно, но защо не пробвах? И имаш ли някой треньор, който ти е на глава, на ум в момента? И аз казах, дайте ми няколко дена и ще ви кажа. Аз вече имах идея кой ще е треньора, просто исках да си го изговоря със себе си и да си кажа, да, ще работиш с този треньор, дали ще се получат нещата, не е гаранция, но ти просто трябва да го направиш. И си спомням, че бях на Рилските езера и тогава се чух за първи път с Помашки. Той тък му се беше прибрал в България. Аз му звъннах и му казах, така и така, искам да се видиме и да обсъдиме нещо. Бих искал да сте ми треньор в следващия олимпийски цикъл. И той ми каза, добре, моето момче, аз съм си на Садовец. Садовец е едно село до Плевен. Аз съм си на Садовец, когато искаш, заповядай. И аз съм някакъв, окей, това беше разговора. То нямаше и 30 секунди. Аз съм, окей, той е някакъв супер свежарка. Па ние сме си говорили преди това, ама не съм го усетил по този начин. Да, Помашки е изключителен човек. Изключителен човек. Треньор, знаеме всички, но изключителен човек. Просто промени виждането за това какво е да си състезател, какво е да имаш връзката с треньор-състезател, какво е да работиш в екип с други състезатели на високо ниво. Определено промени много виждането ми за това да си професионален спортист. Как ти се отражи живота в Атина? Защото
там гръцки салати, узо, ама има и готин климат. Мгм. По-добре ли се тренира в Гърция и в Атина? Имаш ли повече възможност да играеш навън, отколкото в България или и там зимните месеци са? Там нямат стадион. Да. Знам, Имаха олимпийски игри. знам как ще реагираш. От 2004-та, т.е. стадиона направим преди това. Реално те са имали, мисля, че световно първенство от 2000-та година или нещо такова. От тогава, когато е направен този стадион и всички загряващи стадиони около него, т.е. загряващия стадион, те другите вече са за Олимпиадата, но всичките бази, всичко нещо, целият проект за Олимпиадата, който е бил направен, не е пипнат. Ма ти казвам, не е пипнат. Ние слизаме, първата ми тренировка в Атина, слизаме долу на загряващия стадион, ами той няма писта, то е цимент. В смисъл, то е писта, но то не е писта, то е цимент. В смисъл, ти бягаш по него и се едно удриш по камък. Айде на тревата веднага и аз съм някакъв, тук нямате ли стадион? Тихо, това е Атина, моето момче. Тук няма стадион. Примерно има стадион в някой село, което, примерно, той не се ползва. Направено е по най-лошия начин, естествено, не става за нищо. Това означава, че ще тренираме в залата през цялото време. Да. Добре. В смисъл, аз знаех, че ще тренираме в залата основната част от времето, но се надявах да има някакъв стадион някъде, на който ще можем да тренираме навънка. 3 години тренирах в зала само. Доста странно. Аз имам малко шкембенце. Като си изговорихме за гръцка салата и зузо. Има ли и така правя подкасти с спортисти, гледам нещо да открадна за папкане, ако може да се малко така да поизчезне тази... Искаш да сваляш килограми? Искам да се фитне, тежко казано, ама вече съм на години и не искам да изглеждам като дебелчичка. Ти имаш ли точно определена диета, която спазваш? Има ли спортист да висок скок? Неща, от които е забранено да ползва, примерно газирано, пиеш ли, не пиеш ли, какво се храниш, как закусваш, какво обядваш, какво вечеряш? Допреди да отида при помашки, за мен е думата диета, думата да сваляш килограми, не фигурираше. Примерно не съм имал някакви конкретни килограми, които трябва да свалям. Аз в обема, примерно, съм стигал до 78-9 кг максимум и в състезателния период, с течение на обстоятелствата, съм си падал до 76, примерно. 76,5, 75,5, 77, нещо такова. Но то се е ставало от само себе си. Но обаче отивам при помашки. Там първо, че методиката на работа е съвсем различна от това, което аз съм работил допреди това. Естествено, логиката е да си малко по-леко от това, което си било. Няма начин просто. Тихо, трябва да свалиш 3-4 кг. Как се свалят килограми? Аз до сега не съм свалял килограми. В смисъл да свалям килограми, защото трябва да ги сваля, а не да се свалят от само себе си. Защото едно е да се свалят от само себе си, друго е да знаеш, че трябва да ги свалиш тия килограми. И първата година ми беше много трудно. Реално съм имал дни, в които съм ходил на тренировка без да ям. Без да закусвам, без да обядвам, вечерта ям някаква салата, което е много. Това въобще е най-грешният начин да се случват тия неща. Обаче аз като не съм го правил това нещо до сега, нямам идея как се случват. Бих си главата в стената така няколко месеца, половин година примерно, докато разбрах, че това не е начин. Това не е... Аз отивам на тренировка, нямам енергия, от мен се очаква да дам максимум от себе си, пък това не е начин. Трябва да намеря нещо, което да работи за мен. И просто напаснах организма си към това да тренира, да яде качествена храна в нормални количества, в които да даваш нужните нутриенти на организма, в същото време да не си гладен, но пък да не си преял. И така с следващата година и половина успях да намеря това, което работи за мен. Но чак да се ограничавам от това да пия газирано, да не ям сладко, да не ям junk food и такива неща. Не, сега примерно организма, като се изразходи супер много, той има нужда от тия неща. То просто трябва да му го дадеш, защото иначе тук няма да сетне лампичката, че на щастието, примерно, днес ще ям един бургер или една пица, как ще ми улекне сега. Естествено, няма да ядеш в месеца 5 пъти пица, ще ядеш примерно в седмицата един път, примерно, или на 2 седмици един път, ама самия факт, че си ял е нещо, аз днес ял пица, беше много готино.
Сега имаш някаква екстра енергия. Сега няма да ядеш примерно 5-6 дена, някакви такива неща. Така. Иначе, ако искаш да преминеш към някакви такива режими, според мен основната част на това нещо да се случва и да нямаме шкембета е да имаш някакъв активен начин на живот. Не може да очакваш от себе си да нямаш някаква активна дейност. Говоря активна дейност, която да тренираш. Не е просто да обикаляш града. Не казвам, че това, което правиш ти, не изразходваш супер много калории, но едно е да тренираш, да насочиш енергията към това да тичаш, кардио някакво или фитнес. Добре, ето тук идваме за фитнеса. Фитнеса и щангите важни ли са при вас? Да. Те са, може би... Ти не си нацепена папка. Аз не съм, да. Аз не съм Карлос Насар. Да, определено. Обаче ходиш на фитнес. Да. Нашата дисциплина съчетава скорост, експлозивност и гъвкавост. Може би заради вече и техническата част от дисциплината. Така че ние трябва да сме първо. Трябва да сме много бързи за високия скок, колкото е допустимо естествено. Трябва в същото време да сме много леки за тази скорост и да сме много силни, което е много трудно постижимо. Защото ти трябва да си слаб на килограми, обаче в същото време трябва да си силен, което не се получава по най-добрия начин, защото ти си слаб, пък в същото време си силен. Но трябва да си бърз, трябва да си експлозивен. Високия скок е доста интересен компонент, който ти трябва да наредиш всички неща в едно. Но фитнесът, който правим ние, е чисто върху експлозивна сила търсиме ние. Търсиме не много килограми, но не малко килограми, малко брой изпълнение, но пък експлозивно. Там се търси цяло взривност. Колко килограма медали имаш? Аз нямам медали. Да, в Стара Загора, където живея вече, няма нито един медал. Медалите ми, които съм печелил, докато съм бил периода, в който съм живел в Плевен, са си в Плевен. Те си стоят там в едни кутии сложени на стената и като си хода в Плевен, което се случва един път в годината. Добре, сега си спечелил в Германия, какво спечели? Не. Тези турнири, на които участвам аз, в повечето случаи дават грамоти и примерно пари дават, естествено. Грамоти, медал, някаква награда от организатора, но тези медали, в случая медал, който на този турнир, който спечелих с момичето, което ми помогна, аз директно отидох, свалих си номера, автограф на номера ми с името, автограф на дипломата, цак, това е за тебе. Смятам, че днеска беше много готино, благодаря, че ми помогна. Снимки с тях и те остават супер радостни от това нещо, но аз медали у нас не нося. Остава ли ти време за почивка? Много. Сега трябва да отидем на почивка след края на сезона. Къде ще отида на почивка? То вече е 15 септември, след няколко дена ще бъде. Не знам кога ще излезе този подкаст, но то навсякъде вече е студено. Къде да отида на почивка на топло? Не мога да отида на почивка на топло. Плюс това имам супер много ангажименти, като... Южна Италия. Не, в Южна Италия ще е студено. Сицилия? Да, 25-6 градуса е студено. Аз съм живял в Атина 3 години. На мен е топло ми е да е 35+. Това е топло за мен. Единственият вариант ни беше Крит. Казвам, ни беше Крит. Ханя. Защото там е 30+, но в последствие няма да ходиме. Ще отидем на планина на почивка, понеже имаме няколко ангажимента и няма да мога да отида на море, но това не означава, че няма да се почивам. Но дали ми остава време за почивка като цяло, всеки път, когато се прибера в България, за мен е почивка. Дори да идвам за някакво състезание, националното първенство, примерно, за мен пак си е почивка. Аз съм със семейството си, с моята половинка, за мен е почивка. Да, имам си ангажимент там да отида да състезавам, но си е почивка. А някакво хоби? Много обичам да ходя за риба. Аз съм рибар. Рибар или риболовец? Аз съм риболовец. Добре. Хващам рибата и я пускам. Хвани, пусни. Обичам. Лесно ли хващаш на ледицата? Аз дали се хващам лесно? Да, но
И то към хора, които искат да са ми приятели, примерно. Там много лесно се хващам. Много съм податлив и Ели много пъти ми казва, особено в Гърция, много пъти се опарих на това да си мисля, че наистина съм приятел с някой, докато в един момент, 2-3 пъти, ще излизаме. Човек, аз съм сам тук, аз нямам приятели, искам да излеза с някой да пия кафе, да отидем на кино, да едем нещо, да правим. Да. И един нож гърба, втори нож, трети, така че доста лесно лапам кукичката. Както виждаме, и Ели те е хванала. Ели ме е хванала. Каква е жената до Тихомир Иванов? Доста търпелива, бих казал. Доста търпелива. И се радвам, че попаднах на такъв човек, който мога да разбере, който разбира реално какво е да си състезател на такова ниво. Тя също се занимаваше с лека атлетика, също се занимаваше с висок скок. И се радвам, че попаднах на човек, който наистина разбра какво е да си професионален спортист на такова ниво. Лишенията, които ще са нужни. Особено тук последните 3 години. Тя живееше в България, аз живеех в Атина. Това може да си представите какво изпитание за връзката ни. Но успяхме. Да. Да, на кое? Да, успяхме или? Да, на това, че знам, сега тук имам някакви информации за след 2 дни какво ще се случи. Не знам кога ще излезе подкаста, но то вече ще се случи в живота си. Да. Ще се жениш. Да, ще се жена. Даже и казах, че ще закъсня малко, защото съм на тренировка. Тя казва, моля. Какво? Къде ще се случат нещата? То ще е нещо много малко, нещо семейно, нищо вау, нищо грамаданско. Просто решихме, че ще направим сватба с приятели. И както тя казва, вечеря с приятели. То обикновено така става. Да. Стигнахме до това решение да не правим грамаданска сватба, просто не виждам смисъл да кана хора, които роднини, които не съм виждал много, много години, да дойдат на сватбата ми и да се изтупаме 100 човека, примерно, плюс, не знам, ако се събереме, то ще е нещо такова. По-добре да сме... Ние сме под 30 човека. По-добре да сме хора, с които живея всеки ден, хора, с които са ми приятни, ще седнем, ще си говорим, ще е нещо цивилизовано. Да. Гледаш телевизия? Не, телевизия не гледам. Аз съм фен на YouTube, фен на Twitch TV, гейминг яко и там платформите Netflix, Disney. Следиш и гледам новини, но в YouTube. Следиш и политическата обстановка? Не съм запознат въобще. Нямам абсолютно никакъв интерес. Това е обезмисля следващия ми въпрос. Да, не го задавай. Абсолютно никакъв интерес нямам. Добре. Ма задай ми въпроса, може пък да съм запознат. Не, ще я те питам дали има нещо, което кажеш на политиците ни, което могат да променят за спорта. Ако изобщо някой може да ни чуе или да те чуе. Те са много неща, които трябва да се променят. Не смятам, че нещо конкретно. Насочете вниманието си към младото поколение, младите спортисти. Там е бъдещето, там трябва да се акцентира върху спортистите. Иначе като цяло, не знам, вземи се стегнете и направете нещо като хората, защото държавата ни е в пълен хаос. 6 или 7 поред избори, по 100 милиона хвърчат на всеки избори. Мен това много ме бесява, защото примерно аз съм в сферата на спорта. Има много спортисти, които изнемогват и не им стигат дет се казва някакви къси жълти стотинки на фона на всичкото това, някой да се бори с егото си и той да има повече от половин процент повече или половин процент по-малко на следващите избори. Обаче това са 500, 600, 700 милиона, които заминават така в канала. Това са страшно много пари. Примерно една подготовка на един елитен спортист, примерно да речем, не знам, сигурно са базира нещо от сорта на грубо сметнато, ако трябва да кажа, към 100 хиляди ще. И това е примерно някакъв не е оптималният вариант. Това е нещо, което примерно ние можем да влезем. Ние не сме с такава подготовка, не ме разбирайте погрешно, но може би една такава сума е нещо, което е на един спортист. Сега, примерно,
Изключения са някои спортисти, които могат да си позволят такъв бюджет. Естествено, всички се оплакваме, че нямаме достатъчно пари, но аз не мога да кажа, че нямам подкрепата от Министерството и от Федерацията, като второ лице, от клуба ми, Red Bull, но има много спортисти, които не успяват. Точно това, което кажеш ти. Нещо малко не им стига. Не им стига. То не е малко. То не е малко. В смисъл, една подготовка. Аз като съм живял 3 години в Атина, много добре знам колко пари хвърчат за един месец. В смисъл, имаш апартамент под наем, имаш храна, имаш масажист, физиотерапевт. Слава Богу, не трябва да плащаш за база. Треньорът се получава заплата, нали, там от Министерството, от Федерацията. Доктор, хранителни добавки. Не знам, сигурно едни 5-6 хиляди лева на месец. Това не е максимум, естествено. Едни 5-6 хиляди лева на месец си отиват. Като има спортисти, знаем, те си казвали за какви пари става на въпрос. А пък има, примерно, спортисти, които харчат, примерно, 1000-2000 лева на месец. Което ти масажите ли да си платиш, храна качествена ли да ядеш, какво да направиш? Добавки ли? То просто е на фона на тия 700-800 хиляди, които кажеш. 700-800 милиона. Милиона. Тези, примерно, 100 хиляди на спортист, те са никакви, реално. Каква трябва да е политиката за финансиране на спорта? От децата ли трябва да се почне според тебе и да се гради нагоре или да се помага на елитния спорт? Той елитният спорт е стигнал до елитния спорт. Ти трябва да продължиш да му помагаш, защото той ти е елитният спортист. Ти трябва да акцентираш и вниманието си към подрастващото поколение. Това за мен е правилното, защото сега, примерно, аз с моето 8-о място, следващия олимпийски цикъл, понеже до 8-о място влизаш в бюджет там програмите, с 8-то място, което е, понеже до 8-о място влизаш в такива бюджети на Олимпиада, следващия олимпийски цикъл ми е, да речеме, гарантиран. Сега аз дали ще участвам в LA, не мога да кажа. Нали? Аз съм на 30 години, след 4 години, ако съм здрав, с удоволствие, бих искал да участвам. Нали, ти казах по-рано в разговора, че аз не съм си мечтал за една олимпиада. Така че, що трябва да мечтая за LA, като може и да се случи, може и да се случи. Мисълта ми беше, че определено може да се насочат доста повече пари към подрастващото поколение, към тези, които се виждат, че имат шанса да станат елитни спортисти. Да, това е много трудно да се предвиди на 13-14 години, но вече там към 16-17 можеш вече да прецениш дали този състезател в конкретния спорт може да се развие. Защото, примерно, аз на 17 до 19 годишна възраст беше ясно вече, че аз на 19 години имам 2,28. Като годината преди това имам 2,18. Тоест за една година направих 10 см приръст в резултата си. Станах 7-ми на европейско за мъже и жени. Така че за тия 2-3 години ти можеш да видиш дали този състезател реално се заслужава да инвестираш в бъдеще. Защото то си е инвестиция. Има ли според тебе добри и лоши герои в сериала, наречен България? Има лоши герои. Сега, примерно, първото нещо като лош герой ми излиза това спомена не спомена ми, сега скоро стана не знам, певица ли Диона, там с енергийните напитки, прахчета. И добрият пример не сме само ние спортистите. Добрият пример са хора като тебе. Също. Добрият пример са хора, занимаващи се за земеделие, с животновъдство. Хора, които са много на заден план. Това е добрият пример. Ти всъщност очакваш да видиш добрият пример от хора като тази. Ти си общественик, в смисъл, като си обществена личност би следвало да имаш някакъв... хората те харесват, някои те следят, децата, които се занимават с лека атлетика, например, знаят кой е Тихомир Иванов. Добрият пример за мен е важно да даде
линия на развитие на тези Да, деца. правилна Не е насока. просто, не е просто да покажеш колко много можеш да... Ама то всички можеме. Въпросът е да го покажеш по начина, по който да въздейства на, не само на децата, но въобще на общността. Да въздейства по начин, по който има хора, които са в ситуации за тежки за живота им. Им трябва някаква малка искрица да я видят от някой и да си кажат, заради хора като него аз ще продължа да се боря. Примерно те се срещат с такава личност и там пламва тая искрица, примерно да продължат да се борят за живота си. Или примерно сега с тези пожарите, загубени хора, къщи, имоти, какво ли не. По някакъв начин те трябва да тръгнат тая искрица да пламне и ние, както каза ти, хората, които имаме някакво обществено влияние, трябва да се опитаме по някакъв начин да помогнем, да допринесем за това. Каква искрица може да дадеш на хората, на които малко повече им е мързела да излязат да спортуват? Примерно аз си признавам, ако имам с кой да спортувам и ако знам, че имам точно речен час с някой и този някой ще ме чака, ще отида да спортувам не заради спорта, ами защото не искам да подведа човек, където отишъл на тренировка. Но... Ти сам си отговори на въпроса. Кажи ми нещо, с което да ме накараш да излизам сам да тренирам. Не е с друг. Да, сам. Ами, добре. Имаш ли свободно време? И да, и не. Въпросът е, че нямам едно и също време. Нямаш едно и също време в деня, в което да ми е свободно. Примерно в седмицата имаш ли 3 дни, в които за половин час можеш да излезеш да спортуваш? Имам със сигурност. Имаш повече от 3 дни. Не повече от 3 дни, имаш повече от половин час, най-вероятно. Повече от половин час. Добре. Защо не го правиш? Какво не трябва ти мотивация? Ти сам каза, тук е коремчето. Малко ме мързи. Мързите, да. Добре. Честно. Ясно е, нормално да си честен. Аз трябва да съм честен от днес, ма мързи 1 месец вече. Не искам да спортувам. Добре. Ти сам казаш кембето. Аз пък ще ти дам друга насока. Не, оставиш кембето. То мога да е малко, за тебе, примерно. За мен, примерно, ще е много, за тебе е малко, примерно. Аз ще ти дам друга гледна точка на факта. Защо да спортуваш? Спортувай, защото по този начин тялото ти ще се чувства добре. Организмът ти ще го възприеме като полезно действие, затова органите ти да работят по правилен начин. Защото сега едно сърцето ти да работи примерно на мене в покоя ми работи на там 50 удара в минута, на тебе примерно да ти работи на 70, да речем, защото спортистите малко сме счупени и така е. Защо да не дадеш възможност на сърцето и да изпъмпва малко повече кръв от нормалното, като дигне пулс примерно до 130. Което 130 примерно за тебе ще е някакъв лека крос, примерно, който ще бягаш в парка за 25 минути, примерно, ще бягаш там, не знам, не съм шишарка, не ги смятам километрите, ама да речем, че бягаш 4 км, не са 4, ама да речем, примерно, за 25 минути. Просто по този начин ще накараш сърцето ти да поработи малко повече за другите органи, ще изпомпа малко повече кръв. Погледни го от тази гледна точка, примерно. Това е нещо от сорта на да дам малко живот на организма. Не изпомпам ли достатъчно кръв, така като бутам с палеца нагоре по... По-скоро ти изпомпваш от напрежението, което изпитваш. Защото аз съм убеден, че ти изпитваш супер огромно напрежение, докато правиш това нещо. Въпреки, че в Париж, не знам, защо не искаш да говорим за Париж. Да говорим за Париж, айде. Според мен ти изпитваш супер огромно напрежение, изпълнявайки то ти е готино. Аз съм убеден, че ти се наслаждаваш на този момент. Но да. Тук гледам си въпросите. Едно е да въртиш палеца и тук е да... Не да се чакаш да снимаш, а да си скробваш по Инстаграм и по TikTok. Да, аз не съм с толкова зарибен за това. Точно това беше следващия въпрос. Колко ти е средния скрин тайм? 4 часа, може би. 4 часа? Да. И какво правиш? 4 часа много ли е? 4 часа на 24 часа, не знам. Не е много според мен. Според мен то реално, ако си пусна да гледам един филм... Да. Ако филмите ги броиш вътре... то е социални YouTube. мрежи. Социални мрежи. Там съм под примерно 1 час за целия ден. Под 1 час. Не знам, телефона ми е там, бих проверил.
Ама аз мисля, че общо, ако е общо, примерно аз примерно прекарвам, да отиде ли Дай го име този телефон, защото ми е много интересно. Сега, тук трябва да вземем на предвид това, че последните няколко дни съм бил по състезания и основната част от времето не съм правил нищо, така че но ще видим примерно за къде трябва да погледна. Май при Battery Life. Да, при Battery. Така. Activity. Така. Значи това е за последните дни, последните 10 дена. Пак не ти дава, но последните 10 дена, в които аз съм бил на състезание, 9 часа. Screen time? Да. На ден? Да. Или общо? Не знам. Това е пак по черта. Не, средно, ето. Средно. Средно screen time ти е 4,56. Да, като Instagram е 25%. YouTube е 16%, Safari е 10%, Facebook е 9% и тук някакви игри излизат. Айде, стига. Търса Pornhub, не знам дали го има. Не, няма да го намериш. Да, основната част от времето, което прекарваме е Instagram и YouTube. Като тук, примерно... Да. Добре. А по време на тренировка ползваш ли си телефона за нещо? Ползвам го да слушам музика само. Слушаш музика? Много. Аз съм страшен фен. Чакай. Гледай сега тук. Нашите приятели от Sony. Какво са ти приготвили на теб? Да си слушаш сериозно? Музика? Да, това е подарък за теб. Мерси много. Това е най-новия модел на слушалките, който излезе буквално преди 2 седмици. И е подарък да си слушаш тренировки и са точно тип-тапи, за да не се налага да слушаш колонки, въпреки че знам, че имаш колонка. Да, аз съм на спикъри слушам. Примерно днеска, откакто съм тръгнал от летището, от летището, да речем, в момента, в който съм влезнал на летището, това беше 5:20 сутринта, до кацнах към 11 и нещо, през цялото това време аз съм слушал музика. Сега тук, ако си отворя там Spotify, нали излизат и не такива. Да. Аз слушам страшно много музика. Какъв стил музика харесваш? Слушам предимно рап, хип-хоп, електронна музика, чат-пат, някакви български песни. По-фолк. Слушам, ама не съм някакъв фен. Сега ще го гледа това и ще кажа, що не кажа, че слушаш чалга. Слушам, ама примерно, аз съм на някакви периоди, примерно харесвам си някаква песен и я слушам примерно 1-2 дена и това е. Мисля, по по-голяма част от времето, то мога да се доказуемо, не съм чалгар. Слушам електронна музика, рап, хип-хоп. Да. Ако можеш да върнеш времето назад, имаш машинка, която да върне времето назад, би ли поел по същия път и какво би променил? Нищо не бих променил. Аз смятам, че нещата се случиха по начина, по който е трябвало да се случат. Защо да променям нещо, което му е довело до Тихомир Иванов тук? Не бих променил нищо. Често ли седиш по пистите при фотографите? Не. Ти си първият човек, при който... И защо? Да говорим за първи. Аз искам да говорим точно за това нещо. Ние се познаваме от една година. Преди една година. Тоест, ние реално преди една година се запознахме. Да направим една фотосесия, където ти така ме гледаше малко. Да. То утле, какво ще прави с тия работи? Какво ще прави с тия тук пушеци, рати и лампи? Не знам, някак си много ме грабна ти, като някак си бяхме така на една вълна, разбираш ли? Смисъл, някак си си по-голям от мене, ама си с мисленето на по-младите. Не казвам, че си възрастен, но разбираш какво имам предвид. И някак си ме грабна това, че си супер съвременен, идеите ти са някакви иновативни, готини, вкарваш някакви неща. Спомням си, тогава ми показа снимки на сина ти. Да. С голфа там, с прожекторите. С това изглеждаше много яко и аз тогава бях това е много яко вече, нали? Тук вече много ми се промени визията, какво може да се случи днеска на тази фотосесия. И някакси вайбнахме на... Да, отпусна се доста бързо, доволен съм аз тогава, защото допреди да се срещнем,
За Тихомир Иванов знаех няколко неща. Първо, че що се пострига. Това ще я те питам, забравих. Не знам. В смисъл, няма причина, не съм загубил бас. Бяхме Фатина с Ели и излизахме някъде на разходка в асансьора и аз, примерно, връзвал съм си косата, дългата коса. Тук няма снимка да покажеш дълга коса, но връзвал съм си косата, примерно, и ми някакво готино тук да ми е изчистено. Да. Обаче, това е моята коса, това е моята визия, как ще я махна. Качваме се в асансьора и аз съм някакъв такъв, взимам си косата така цялата назад и викам, знаеш какво, май ще се постриже. Тя, добре, щом си решил и аз, не съм решил, май сега го реших. Слезнахме долу, седнахме да пиеме кафе там в квартала, цак, дай търсим тук сега фризьор, мраснар, нещо, трябва. Аз съм го решил, то трябва да се случи сега на момента, иначе утре вече е нов ден. Такъв ли си? Експлозивен? Да стане сега търпението къде е? Не за всичко, между другото. Доста от нещата са на емоционално ниво са взимат решенията. Ама той, смисъл, самата дисциплина самия висок скок ме е принудил да съм такъв импулсивен на моменти. Трябва да... в един момент трябва да вземеш някакво решение, което сега на момента трябва да го вземеш. Ти не можеш просто да... Примерно да се пострижеш. Да, да се пострижеш, примерно. Game changer. Да. И намерихме... първо... Аз горе-долу знаех как исках да ми е визията с къса коса. Горе-долу. Защото аз, като съм бил с дълга коса 15 години, там, примерно 10, повече от 10, сега с къса коса много трудно да разбереш какво ще се случи веднага. И отидохме при един фризьор, обяснихме какво, що. И той, ти сигурен ли, че искаш да си махнеш косата? И аз, да бе, човек, давай направо с машинката. И той само с машинката, цак, 2-3 пъти. И вика, да знаеш, че няма връщане назад. И аз, да, виждам. А то вече, примерно, тук то няма коса. И Ели стои зад мене, примерно, и някаква не мога повярва, защото в началото тук имаш коса, тук нямаш вече. А вече като ме пострига и шок. Смисъл, тотален шок. Аз всяко едно огледало като мине. Първо, значи една свобода тук в главата ми, едни ветрове се усещаш. Много яко беше. Обаче при всяко едно огледало, което минавам, което е? Това съм аз, това е нова телевизия. Аз не можех да асимилирам, че това съм аз. Така се постигах. Дай се върнем на фотографите, тук къде сте се наредили. Значи, когато видях на квалификацията, ти ми беше казал, че доеш. Обаче аз не очаквах, че ще си долу на сектора. Сега очаквах да си примерно някъде в далечината. Не знаех, че ще имаш възможността да си на сектора точно. И когато видях там на сектора, бях някакъв, стига, това е мега якото. Аз не мога повярвам, аз имам някой, с който да си говоря. То сега изглежда супер непрофесионално да дойда при тебе и да седнем и да си говорим. Обаче за мен беше супер разтварващо, защото тук, благодарение на Ивет, много, много добре успявам да влеза в състезателната форма и да излеза от нея и да продължа да правя нещо пак там на сектор, обаче нещо, което да не ми ангажира вниманието и психически да не съм концентриран. Това помага да не прегориш. И смятам, че ти си фактор, в който аз да не прегоря там на сектора. Така че да. В смисъл е така чисто... Дойде при мен една девойка с една синя жилетка и вика, нямате право да говорите с състезателите. Аз казвам, добре, ама аз просто и седа. Той идва при мен. Да, идва при тебе. Добре, сега ще седна да гледам. И седна зад нас. И ти идваш втори път, говорим си нещо, си тръгна. И аз обръщам и тя само. Добре, говорете си там. Що има нужда? Беше голям смех. Да. Аз се сещам за този... До нас имаше един азиатец. Да, имаше един азиатец. Чакам Вога, ти каза, че знаеш... Ами, той ми написа трябва да си го погледна, между другото, един го е пуснал. Бях забравил, често казано, но той правеше влог, въпреки че е забравено. Ти като си фотограф подписваш една декларация, че нямаш право да правиш видео, че нямаш право да записваш някакви такива неща. Нали? Той самия си правеше влог с едно... GoPro беше, да. Аз в началото не разбрах какво се случва и ти ми каза, той тук прави влог. И аз гледам GoPro на земята, изимам GoPro и само здравейте, тук съм на стадион. Не знам, не помня какво говорих. Да, нещо беше такова. Някакво чил беше. Той беше много готин, защото застанал и аз си вада кабела, знаеш, там има едни кабели да могат да се трансферират снимките по-бързо. Дърпам един кабел до мене, включвам си моя LAN кабел, закачам го за апарата и
пускам да речем тук до София, до офиса, пускам 15 на снимки от загрявката, да могат да качват за медиите, които се интересуват. И той ме гледа и вика, ти то кабел, може ли така да кача и аз малко снимки? Викам, добре, и бръкнах в другото джобче, където имах още един кабел. И го дадох. Викам, за Мидо, даже си го забравих между другото в него. Викам, за Мидо, този кабел да може да праща снимки. И той беше така само, да, бе. Ти ми подари Ти ми кабел. даваш кабел, нали? И извади това GoPro и само, тук един човек даде ми кабел и ме снима и аз Да, ама той е много интересно, защото той говори на неговия език. Той си говори на неговия език, нали? Обаче кабел, нали, тук канон, това, благодаря, thank you. И ти като иде после и вече беше тотално блокирал. Беше много готино. Беше много готино. Много готино беше. Изобщо на последния ден, защото ти беше в последния състезателен ден. Аз бях последната дисциплина. Ти беше последната дисциплина. След мен нямаше никой. В събота беше ансамбъл преди тебе. Сутринта в залата, в която беше бадминтона, сестрите Стоеви, много добре научих този път. От дома. Да, от предпоследната спирка на метрото, където живеех, всъщност не се прекачвах на никакво метро, защото беше много яко. Качваш се от предпоследната спирка и стигаш на предпоследната спирка. Да. Си багаж. Отивам на ансамбъла и си правя сметката. Сега тук те почват да имат един път, втори път излизане. Те са там 8 ансамбъла. Времето ще стигне. Значи те ако завършат, да речеме, към 3, нашите като вземат медал, награждаване към 4, после там микс зони, чудеси. Аз значи 5 часа трябва да тръгна, за да мога да стигна за Тихомир. Обаче нашите не взеха медал. И няма награждаване. Сега една такава минорна обстановка. Момичетата плачат. Аз си помням, бях вече на загряващия стадион и гледах просто в Google, той понеже ти излиза, Google Chrome, ти излиза как върват и те тък му бяха изиграли първото или второто. Мисля, че първото бяха и направили още грешка. Да, в първото направих. Да, тък след първото и аз гледам, те са там. Четвърти. Много назад. Всичко бяха назад, извън медалите бяха. И аз. Това не е окей, защото те са направили някаква грешка, която дори след следващите си съчетания няма наваксване. В смисъл, някак си успях да разбера, че няма наваксване това нещо. Да, още тогава успях да се да. Подкрепате ли се в селото, като се видите така спортисти? Ами да, определено. След 2016 доста подкрепяме. Що 2016 ще те питам за тази случка 2016 с Григор. Защо трябваше да го нахраниш? Ами не съм го нахранил. Защо да съм го нахранил? Аз просто си изказах мнението. В интерес на истината... Аз какво съм казал? Поне да поздравяваш отборниците си. Нито съм казал ти си еди къв си. Аз просто написах коментар. Те просто медиите така го направиха. Преекспонираха малко. Не малко, те доста. Аз примерно съм на 19 години, за първи път се сблъскам с някакви такива неща. Като цяло не ми повлия по никакъв начин, защото си направих, изравних си лични резултати на квалификацията и на финала, ама беше тъпо, създаваха някаква фейк такова. Интрига. Фейк интрига. А виждал ли си с Григор това? Не, никога. Само тогава. Между другото, аз съм фен на тениса, обичам да гледам тенис и сега не мога кажа, че сега примерно, нали ще има матч с Джокович. Да, в смисъл най-вероятно ще дойдем да гледам, аз съм си в България. Но обичам да гледам тенис. И някак си израствайки, понеже той е няколко години по-голям от мен, някак си израствайки с него като водещо лице на спорта в България, ти ще имаш възможността да се докоснеш до този човек. Остави всички други спортисти, които ще видя в селото, българи, нали, но сега Григор Димитров, той тогава мисля, че е бил в топ 10 на топ 10 тениса в света. Вау! И ти виждаш Джокович, виждаш Надал, виждаш други спортисти от други спортове, играят в селото там тенис, баскетбол, футбол, виждаш някакви хора, които не си представят, виждаш Неймар, примерно столбата да еде и изведнъж се разминаваш с Григор Димитров и моите думи бяха здравей. И нищо. И на мен ми е някакво, стига бе, човек, смисъл, това не е нормално. Аз
снощи си направих снимка с Джокович, Надал игра тренировъчен матч тук отпред, в смисъл можеше да го гледаш и да си един вид да го гледаш, нали, ако искаш автограф можеш да вземеш и ми стана някакво тъпо, в смисъл някакво обидно ми стана, защото нали ние сме отбора, в смисъл и така сега примерно си с някакви екипи на някаква брандиран си примерно там с спонсорите ти, да не казвам фирма, ма ние сме с екипите на България, не мога да кажеш, че не си го разпознал примерно. И да, знам, и това ми стана много тъпо и после след това вече че е имало още такива случаи, на които и други спортисти наши са разминавали с него и той просто така е реагирал с всички, не е казал. И на мен ми стана много тъпо и аз бях някакъв супер импулсивен. И така. И отиваме на церемонията и един лекоатлет ми казва: човек, ти какво си направил? Гледай какво става по медиите и аз какво съм направил? Аз нищо не съм направил. Тук си написал нещо на Григорий, аз не написах му, че поне да поздравява българите. Сега, ако се разтърсиме някъде, мога да намерим какво съм написал. Между другото, в интерес на истината, има журналисти, които в България има журналисти, мои колеги, които... те си търсят точно това нещо. Те са ти бесни за това какво си бил написал ти тогава. Извинявам ви се публично. Не е нарочно. Ама, виж, аз те познавам вече и знам, че със сигурност не е било някаква нещо от злоба или нещо от злоба. Не, въобще. Просто е било на принципи, нали? Да, буквално беше въпрос на принципи. Сега не може да си правиш снимка с Джокович и на другия ден, там, примерно 2-3 дена след това, да се разминете там с него в селото и... Добре, всичко е наред. Предполагам, че никой не се сърди. Не, той дори не знае за какво става въпроса, имаш ли си твое място в Плевен? Мое място? Да, някъде, където в Плевен, като отидеш, се чувстваш дзен. До моето училище, до което аз съм учил, има още едно училище, което е математическа гимназия. И може би 90% от случаите, когато съм се прибирал от тренировка, съм отивал там да играя баскетбол. Така че това е едно място, което колкото изморен да съм бил, там е мястото, на което винаги съм отивал и съм прекарал поне още едни 2-3 часа, дали ще е баскетбол или футбол там с приятелите. Ако хванеш земното кълбо, къде би сложил центъра на света с теб? В Стара Загора. Не думай. Стадион Берое. Няма мое, няма твое. Няма мое, няма твое, всичко е Берое. Стара Загора някакси грабнама. Остави, че нали, жената оттам, където е жената там. Да, ми е родата. Да. Остави това. Не тръгнах с тази нагласа в началото. В смисъл, ние бяхме гаджета, буквално на няколко месеца бяхме гаджета и бяхме на лагер в Испания и аз съм някакъв почивам и си там между тренировките. И аз си разглеждам някакви имоти в Стара Загора. Нещо ме дърпа аз да искам да живея там в Стара Загора. Така стана цялата работа с това да живея в Стара Загора, но после с течение на времето почнахме да правим много лагери в Стара Загора, защото нашия имот апартаментът ни той не беше готов. И някакси с течение на времето почнах много да харесвам още повече, да заобичам Стара Загора. Има места в Стара Загора, които са уникални. В смисъл, аз се прибирам. Сега, примерно в Плевен не съм си ходил от миналата година и честно казано, ако не са майка ми и брат ми там, нямам работа. Нямам какво да правя там. Не ми се ходи в Плевен. Е супер забутан град вече. Не се разцъфва по начина, по който ми се иска да е, за да съм там. Докато, примерно, сега ако отидем в Стара Загора, сега не че просто живея там в момента. Аз просто това промени нещата в мене. Да виждам едни млади семейства там, едни деца в парковете, една зеленина, една красота. Това беше прелома, дето да съм окей, аз искам да живея тук. Освен спортните бази и всичките съоръжения, които имат. И стадиони, и баскетбол, да. И волейбол имат, и бадминтон, и футбол, и какво да изборявам още спортове. Стара Загора е да направите улици. Да, и налепите. Ти чувстваш ли се първолинеен? Ако знаеш колко съм се губил. Аз и сега се губа. Обичаш да излизаш страни от пътя? Да експериментираш? То се налага. То просто се налага. Някой път просто като виждаш, че нещо не работи по начина, по който се очаква да работи, ти си длъжен да излезеш от
тия параграфи и да експериментираш. Така, Последен въпрос е. Не, чакай ти отговоря на този. Да, извинявай. Вчера, примерно, имахме, в смисъл, метеорологичните условия не бяха най-благоприятни. Примерно беше 16 градуса, духаше супер вятър и аз съм, окей, разбега ми е перфектен. Аз знам, че то разбег ми е супер, аз няма какво да променям. Да, обаче излиза някакъв вятър, който ти виждаш флагчето как се мята, то не се вее така, то просто е така върви направо. Ти трябва да предприемеш нещо на момента, нещо. Сега трябва, дали ще се получи или няма се получи и не знаеш. Мисъл, така че да. Колко е, последен въпрос. Колко е висока летвата на живота, която искаш да скочиш? Аз може би съм скочил. Защото повечето неща, които съм искал да постигна като човек, не като спортист, като човек, смятам, че съм успял да ги постигна и съм доволен от това, което съм успял да направя за 30 годишен екземпляр на планетата. Доста от нещата съм искал да ги постигна, просто поради факта, че идвам от такова семейство, в което нищо не ти е дадено, ти сам трябва да се бориш за всичко и нещата, които съм си бил поставил като цел, не в спорта, съм успял да ги постигна и съм горд от себе си. А вече в спорта там си е на късмет. Ти може да си най-подготвения, може да всичко да е наред, обаче може да не се получат нещата. И аз съм го възприел това, че може да не се получи това, което ми се иска да се получи като успех, като скок, като резултат, но аз съм много доволен от кариерата си до момента. Въобще, единственото нещо, за което може би ме е яд и съжалявам, че все още нямам медал спечелен от някакъв голям форум. Това е единственото нещо, което продължава да ме мотивира да го правя. Че аз знам, че вътре в мене има един скок, който ще ми позволи да спечеля един медал. Просто е така, да спечеля един медал от едно операция, да си кажа, окей. А какво следва след спорта? След спорта не знам какво следва. Нямам идея. Това ще е доста труден етап, в който не всеки успява да премине леко. И не знам на мен какво ми е подготвил живота. Нямам търпение, но все още не казвам чао на леката атлетика. Мисля, че това бяха супер финални думи. Мерси много.